На 28 май, добър вечер с новините на телевизия Рекординг. Паметна плоча и модерна скулптура в чест на основателят и първи директор на немската езикова гимназия Васил Иванов бяха открити вчера в сградата на училището. Инициативата е дело на дарители, бивши възпитаници и преподаватели в елитното школа. Идеята е възникнала в групата на езиковата гимназия във Фейсбук. Тя се състои от над 220 бивши възпитаници на випуски от 1975 до 1986 година. Създадена е през месец май миналата година от Жана Никова. За пръв път идеята за паметна плоча се споменава през месец юли 2011 година от Петър Савчов и Тереза Андонова, която е първият учител по немски език. Следват още няколко разговора на тази тема до официалното стартиране на проекта. Официално се поде на 11 декември 2011 година под инициативата на Живко Жеков, който е също нашата съученик от випуска 79, и тогава придоби своите реални измерения. На 20 декември открихме дарителска сметка и много бързо започнахме да набираме средства. И малко след това сформирахме 4 работни групи в Хасково, София, Германия и САЩ. Инициаторите се свързват с Минко Димов, също бивш възпитаник от випуск 1979 година. Той изготвя 2 идейни проекта. Аз просто не мога да обясня колко бях щастлив и колко бях трогнат, че мога да бъда включен в една инициатива, която е в името на един много светъл човек. И това, което исках да ви кажа, не за да обяснявам толкова нещата, които ще видите са малко, а просто за да ви кажа какъв е реда на мисли, които минаха през главата ми. Естествено, хиляди спомени. Но най-важното беше, че Васил Иванов, когато се опитваме да хванем някакви аспекти от личността на някого, когато искаме да запазим за винаги, е много трудно да уловим, обягват ни човешките измерения. Винаги всичко се получава някак монументално. И аз исках да избегна това, въпреки че то е неизбежно, но все пак исках да уловя нещо, което е човешко. И обикновено човешкото е много малко и обягва високите паметници и издържаните речи. От една страна, с плочата като традиционна форма се зачита паметта на Васил Иванов и постигнатото от него като основател и пръв директор на училището. От друга страна, чрез скулптурата се олицетворява духът на гимназията в лицето на възпитаници и преподаватели, продължители на делото на основателя. В кампанията се включват повече от 190 дарители от България, Германия, САЩ, Австрия, Словения, Люксембург, Великобритания, Швеция, Белгия и Франция. Събрани са над 14 000 лева. Частите на скулптурата са изработени в Германия и са сглобени на място от Минко Димов и Веселин Димитров с помощта на Андрей Златинов и Петър Савчов.